От години аз като кмет алармирам, че следващия основен проблем на общините ще бъде проблема с отпадъците. Държавата смятам, че трябва да влезе, да има много по-активна политика, а не да казва на всички общини спасявайте се, защото това ще дойде утре на нашата врата. Да, София си строят завод, само че това е само София. Всички други общини какво ще правят в следващите 10 години? Нали затова искаме този диалог, затова искаме да... Нас не ни интересува в конкретика сега това инвестиционно намерение само. Нас не интересува как да решим проблема. И ако от министъра примерно има различно становище, аз ще го попитам, добре, дайте предложение, заложете пари, нека държавата да отпусне примерно 1 милиард за всички общини да кандидатстват, да си изградят съоръжения, да бъдат общински. Какъв е проблема? Аз съм съгласен и на това, това е най-добрият вариант. Ако ние получим финансиране за общинско съоръжение, кой няма да се съгласи тогава?